Всички знаем, че няма училище за родители, но една жена основава цяла академия. Героят в Завърналите се този път оставя кариерата на инвестиционен банкер и се насочва към социалното предприемачество. За пътя от Принстън през Китай и Франция, обратно до България и за научените уроци, сега ни разказва Петя Киртикова. Да ценим какво имаме в България не само като я напуснем, но и докато сме тук. В това вярва една жена, която след живот и обучение на три континента решава да се прибере и да сбъдне мечтата си у дома. По образование е социален предприемач и инвестиционен банкер с диплома от университета Принстън. Днес Мариела Станулова има не училище, а цяла академия за родители. Работа, която казва, осмисля живота й. Ето и нейната история. В Завърналите се. Пуснах 2004 година, всъщност в момент, в който завърших гимназия. Защо? Защото всички покрай мен казваха, че трябва да заминеш в чужбина, иначе си се провалил, ако останеш в България. Това беше натиска от училище, натиска на семейството ми и на медиите, откровено казано, защото всички това казваха, трябва да заминеш. Върви и си оправи живота. С тези думи близките на Мариела я изпращат на летището. Тук нямаш бъдеще, да. Навънка е бъдещето, навънка са парите, навънка е кариерата. Завършила Американския колеж в София, казва, че през цялото време усеща едно. Всички ни готвяха за това да заминем. В смисъл, аз повечето ми са ученици и заминаха за някъде. Би ли нарекла това промиване на мозък едва ли не? За мен да, защото за мен това да останеш в България не е равносилно да си се провалил. Завършва и заминава за американския щат Нью-Джерси, където се намира университетът Принстън. Беше предизвикателно. От една страна много ме впечатли това, че математиката ми от пети клас в СМГ, междувременно ми изкара до трети курс в университета, да сравним нивата на една математика. От друга страна много ме впечатлиха хората всъщност как всички правят нещо, помагат на някой, застават за някаква кауза, нещо, което не бях виждала до такава степен в България, по-скоро беше изключение в България. Учи икономика и финанси, кара и година обмен в Англия. Когато всъщност си дадох сметка, че Европа май ми харесва повече и културата, и начина на живот, и това всъщност да живееш повече, отколкото да работиш, което в щатите факт ми допада повече. И всъщност 2008, след като завърших университет, се върнах в България против всички. Очаквано и близки, и приятели я посрещат с въпроса «Ти луда ли си?». Напукна всичко и всички започва работа в международна фирма в сферата на финансите. След 2 години разбира, че това не е за нея, макар и да изкарва много пари. Тогава се насочва към социалното предприемачество. Аз реших, че искам да си преследвам мечтите и записах една много интересна магистърска степен в чужбина, която беше между 3 университета и всъщност аз случих в Париж, в Китай и в Щатите. Живее по половин година във всеки един континент. Беше много интересно, ще те върна за Франция. Франция много ме впечатляваха стачките, планирани, всеки четвъртък стачка. Това за мен беше очудващо. Едновременно с това всяка сряда нищо не работи, защото държавната администрация не работи. Тоест една такава доста бюрократична европейска държава, това много ме впечатли, беше интересно. Китай отиде до другата крайност. Културно страшно интересно, страшно предизвикателно, различна храна, различни разбирания за живота. Макар и да има шанса да продължи да живее в чужбина, избира да се прибере. Завръща се през 2012 и се впуска през глава в предприемачеството. Исках да видя мога ли аз да си измисля работа съответно и да бъда наистина социален предприемач и да правя нещо с кауза, с смисъл. И можеш ли? Оказа се, че мога. Преди да основе неправителствената организация Академия за родители, работи и като инвестиционен банкер. Това рязко се променя, когато забременява с първото си дете. 6 месеца след като родих, си дадох сметка, че аз всъщност как да съм родител, не знам. И така се роди всъщност Академия за родители. И тръгнахме да се борим за това да помагаме на родителите. Тук се чувствам спокойно. Тук ми е, тук има нещо, за което си заслужава да се връщам. Нали, семейството ми от една страна, това, което правя тук има смисъл.
Така Мариела избира да не живее американската си мечта, работейки като банкер и заемайки висок пост в друга неправителствена организация, а да сбъдне българската си мечта. След като се роди първото ми дете, всъщност 4 години съчетавах работа в неправителствения сектор и развивах академия за родители, паралелно правейки тези две неща. До момента, в който роди второто ми дете. И когато всъщност роди второто дете, аз осъзнах, че не мога да продължавам така. Не мога да имам две НПО-та и две деца и аз да съм реално качествено родител, спокоен, наспан. От тогава се отдава изцяло на академията, мястото, в което се чувства сбъдната и смислена. Правим различни събития, обучения, срещаме родители с специалисти, с детски работилници. Намерих психолози, специалисти рано детско развитие, които бяха лектори. Намерих бизнеси, които застанаха за това корпоративно и всъщност те покриваха разходите на събитията и до ден днешен те покриват разходите на събитията. Те са там, показват продуктите и услугите, които имат, а за родителите по този начин е безплатно. И те могат безплатно да се докоснат до стотици специалисти и организации на едно място и да вземат това, от което имат нужда. Успява да се издържа, въпреки че не изкарва толкова, колкото като банкер. Казва обаче, че парите не са най-важни. Водещо всъщност е, че аз съм в края на деня съм щастлива от това, което правя. Спокойна съм, че има смисъл. И всеки момент, в който реши, че няма смисъл, ще си намеря друга работа. Какво значи за теб завръщане? Завръщане е да оцениш това, което имаш. Да бъдеш доволен с това, което си. Защото всички сме вечно недоволни, вечно искаме повече. Реалността е, че ние сме напълно окей. На фона на хората във война, на фона на хората, които нямат храна, ние сме окей. Мариела е на мнение, че ние сме най-добрите родители за нашите деца и че се учим един от друг в движение. И макар и да няма училище за родители, вече съществува Академия за родители. Thank you.